Имате поръчка, тирен пице. Поръчка имате ли? По пъти си мисля да се нагреме на плава светлия, ама. Тя ме бъркам, шефа иска да ме уволнява вече. Много съм се забатачил, стои казино. Бива са, защото пуша много тревали. Не ли да спой по. Добре дошли на всички в едно ново видео. Както казах, през януари 4 пранка. Започваме с първия. Ще се облечем като доставчици. Имаме дегизировка и сме подготвили няколко интересни сценария за вас, които искаме да изиграем. Ако ви харесва идеята за повече съдържание и 4 видеа в канала, ставите по едно харесване, защото когато виждаме, че харесванията са повече и надъхва да бачкаме още повече, да снимем още повече, нека да започваме. Здравейте, имате поръчка, 7 пици. За вас е, нали? Защото пишеше до тенис корта за човека с кучето. Сигурни ли се, защото... Къде една пейка казва, че пише в положението. Не е за вас. Пише човека с кучето, не знам. Тото вече седма поръчка обърквам за нея си. Първи ден ми искам да заработя някой лев за казиното. Поне искате ли едно парче пица, защото и без той ще ги плащам. Кученето да ли искат, бе? Много съм се забатачил с той казино. Трябва ми бъкшиш, че май... Мога ли да спъя алкохола? Вие ми ли да спъя алкохола? Май да. Тут май имам проблем. Много се обатачвам с тези поръчки направо. Донесох делфинариума, то било в планетариума. Май не ставам за доставчик, поне имам алкохола. Не за вас. Добре. Плав ден. Най-време е да съм работната униформа, да се дегизираме малко. Дешал кръвър. Да може да сме готови. Мя защо ще на работник. Оп. Трихка се случи. Ти беше много рандом, да. Чума има хора униформата. Чуваме работа. И да, първата идея е да занесем на хората в Макдоналдс. Малко Макдоналдс едно си пръча. Предполагам, че най-вероятно няма да иска да се пръча точно Макдоналдс, като работят там, имат при тях. Обаче ние сме решили да им закараме малко и да им дали си вземат поръчката. Здрасти, имате поръчка, поръчили сте си Макдоналдс. Да. На мен ми става малко странно, защото така Макдоналдс пък то за някой от кухнята, ако е. Или да питате някой, ако си е поръчал нещо, защото на мен и аз учили, защото Макдоналдс пък да се поръчате от друг Макдоналдс. Здрасти, може да. Си е поръчал Макдоналдс при вас, защото тя колата малко е носи и се разлява, ама нищо ми забива приложението да ви го дам, обаче... Такова нещо, това не сте поръчали ви, така? Защото отборзах малко и разлях, ама може да съм объркал. За пореден път бъркам поръчка, май съм объркал адрес, аз мисля, че тук нещо съвсем съм се обатачил. Но все пак не искате ли да вземе, че то чепам и ще обясня, че може да му вълни. Поръчвам от каса и ти го дам, а тебе да го вземеш. Да. Ем поне си и те си я взема, добре. Благодаря, научал. Тази идея ще е много смешна. Сега ще чупя това хлебче и ще пъхна едно кебапче и ще отида по някакви хора там. И ще им кажа, че са поръчили хлебче с кебапче. Стула 10 лева. Може да е смешно, брат. Да, важното е да има загъза. Чука. Що, ай, дима, сложи го, ей. Много виж какво сложи. Що ще ти кебапче? Ама няма сос, брат. Не, не, тежко да ти да стърчи. Да. Няма ли е супер геймпис с тако? Да, ето. Здравейте. Госен бар, нали? Имате поръчка за това хлебче. Нали тук е Госен бар? За вас ли? Не, не. Да не е случайно за бармана. Да не е повече от този хлебчето. Защото е от дъртата къща, а този хлебче. Само почката е 9 лева. Не е за вас. Не е само някаква грешка. Аз по принцип работил с един ден. Шоу ли се е правил такова нещо? Някой да е объркал. Защото тук къпиш. Да не е объркал нещо. Сега как ще имам бъкшиш за плаза? Ми, да, днеска ми е по-я работен ден и по принцип мисля да се нагреме на плава светлия, ама май няма стане. Добре, извинявам се. Чао. Трябва да направим нашия специалитет. Един боб. Много. От паниците. Кой ще закарам като специалитет? Това е френски специалитет, който не. За българите е боб, но за французите. Брайне де газе кафефил гранде, но е добро. 285 лева. В принцип е наистина нашия специалитет на ресторанта. Не е за вас. Там, може там. А, да е някъде там. Искате ли се пак да го вземете? Здравейте са поръчката. Вижте си поръча, нали? Една лазаня и такова. Кренбериш с сирене. Защото пише 59. Наистина 59. А този адрес?
Или? А, вие сте тук. Тут за първи път бъркам поръчка, да еба, постоянно се обърквам направо. Сигурно, че не искате ви да я вземе, защото много е хубаво. Тут постоянно бъркам шефа, иска да му уволнява вече. Пива се, защото пуша много тревалия, защо се чуят финиш. Дали е възможно? Трябва да спре да пуша вече. Поръчка имате ли? Да, защото само бъркам поръчки, ако сега ки направя пета поръчка, вече бъркам шефа, ще му уволня. Много се е досъм. Не е за вас, така ли? Да. А, тя работи ли тая? Работи. Да, бе, направо вече не мога да се такова направо. Притеснявам се, защото ти майка ми иска да ме гоня от къщи, вече това направиш. Верите, мисля, че се получи забавно видео. Може да оставите по едно харесване, както казах, може да се абонирате за канала. Продължаваме с пранковете. 4 видеа през януари. Мисля, че във Варна доста трудно се снима. Кошка е стрински. Абсолютно, във Варна е даже невъзможно да се снима, защото виждаш някакво кафе, отиваш, ще пранкваме. То кафето се оказва, че е на бащата на бътовчетка ти, която се е видял в този клас и абсолютно в повече случаи не мога да пранкваш, защото просто ходим на тези места или познаваме някои от тези места и зато отиваме в София. Очаквайте от там клипчета. И също така, ако някой има интерес, понеже е доста на сериозно почнахме да вземем цялата работа с канала. Ние винаги сме взимали на сериозно, обаче почнахме още по-насериозно да ги вземем нещата. И някой, ако има желание, примерно да снима или се занимава с видео за снимане, може да ми пише в Instagram, да обсъдим няколко идеи и да видим нали, дали можем по някакъв начин вземем да си помогнем. И така че да, ако някой се интересува, мисля, че е една добра възможност за всеки, който нали, има интерес към видео за снимане. Те ли? Кой? Не го познавам. Просто минавам. Ще хвиш за дървото и прек. Искате ли пица?